ще ни разкаже интересни и преинтересни истории от миналото на Гранит. Така, сега да започнем. Аз ще питам, ако нещо не ми е ясно. Ами да започнем, например, малко по-отдавна, преди 20 век, когато след освобождението и след Берлинския конгрес, при окончателното изселване вече на турците, селените от околните села са закупили ниви и имоти в село Гранит и се заселват в по-скоро тогава село Кюсели и се заселват в това плодородно черпанско село с много плодородна земя, защото до освобождението съответно тази земя е владяна от турците и имало само едни български аргати. След като се заселват, вече селото започва своето развитие като едно нормално българско село. Най-напред е имало едно малко училище с малка църквичка до имота на дядо Петко Гергинчев. По-късно се построява храма Свети Димитър под дъба, до дъба, през... Това е, през 1898 година. Построена църквата на Гранит, не на Скобелев. Не на Скобелев. Така, като се построи църквата, хората са обособили светилища, едното от които е било под големия дъб, е било светилището на Свети Дух. И това е бил празник, който е много тачен от населението на селото. На този ден, който винаги се пада в понеделник, се сключвали много сватби. Държало се специално на този ден да сключват, да се венчават в църквата. Много свят ден за село Гранит. Друг красив и обичан празник е бил Свети Георги, Гергьовден. И светилището на Свети Георги го помним и ние като деца и му казвахме Бураковото брезче. Имаше един бряз, под брязта имаше оброчен камък. На този камък всеки на Гергьовден е носил тавата с изпечено агне и попът е освещавал там агнетата. Хората в началото са събирали и са правили общи трапези и заедно са ядяли агнетата. На този ден всички заедно. По-късно обаче са носили агнетата за освещаване и всеки се е връщал в къщи да си гощава рода с печени агнета. Светилище на Свети Илия е имало на Лозарската могила. И там на този ден или ден се освещавало първото озряло зърно грозди или грозд. Всеки от неговото лозе е носил първите озряли гроздови, за да бъдат осветени. Там се е празнувал на Лозарската могила и Трифон Зарезан преди години. И когато питах един възрастен човек и какво правихте на Трифон Зарезан, като го празнувахте, вика, носят вино, ракия и гърмат с чифтета на този ден. Така, последния важен, обичан празник е Великден. Великденският празник, съответно, е бил много тачен. Преди Великден всеки трябва да се приготви специален тоалет, най-вече момите. Затова... Тоалет за какво? Тоалет за празника. Облекло за празника. Всеки трябва да е с нова рокля, нова блуза. Това е бил много важен. Великден не е ли пак като
като семейен празник. Не е бил точно семейен празник. Сега ще обясня защо. Първо започваме с вторнишкия пазар. Под Дъба, клоните на Дъба е имало голям пазар всеки вторник. И точно този пазар във вторник, преди Великден, са го наричали ревливия вторник. Защото всяка мома е искала, нали, да е облечена добре, да й купят нова блуза или нови обувки. И евентуално, ако си по-беден и нямаш пари за нови обувки, си оплиташ едни пъстри, шарени терлици и отиваш да тропаш на хорото с тях. А хорото на Великден не е било долу на селския площад или, както му казахме ние, сред село, а до дядовата Иванова могила горе на поляната. Там е имало 3 дена хоро с 2 или 3 оркестъра. И 3 дни се е играло всеки следобед хоро. Останалото народонаселение насядвало по могилата като на амфитеатър и наблюдавало хората. И съм питала, добре, защо 3 дни, как казват, преди обед отиваме и плевим по нивите, това е работата, след обяд отиваме на хорото. Това е великденския празник. Друг елемент от великденския празник, задължително комиците ходят на гости на кумовете. Всяка комица трябва да занесе на кумата си жива кокошка. Баница и великденски яйца, но живата кокошка е задължителна. И така... Музикантите местни ли са били според теб или от някъде? Не е задължително да са местни. Нали, това са таки... Да, но 3 дена оркестъра свири и той се събира парсата. Който води хорото, той си плаща да води хорото, плаща на оркестъра. Тоест така се събира? Да, по този начин. И съответно оркестър, който свири, най-добре събира най-много пари, защото там се хващат най-много младежи хора да играят. Но това е било прочуто, това великденско хоро. Пристигали са хора. И последния вече пък есенен празник е Димитровден, на който е ставал селския събор. Тогава пък от всякъде са пристигали, нали, като на всеки селски събор, роднините от съседните села, градове. И се е празнувал Димитровден, на който, за да го отпразнуват, задължително са колели овце, нали, готвят за ястия, приготвят да се посрещат, нали, много гости, роднини и така. И даже има една приказка, една комица, която вече шетала, носила, посрещала гостите, останали кумовете, заваляло дъжд и те заседнали и тя излезла вън, погледнала небето и казала: кума, вали, ама се върви. В смисъл, че могат да си тръгват. Вали, ама се върви. И това са едни от шегите на село Гранит. Вали, но се върви. Да. Друго сега, какво да се сетим, да разкажем. Ти от Деве казваше интересно. Това ще може да се изрежда. Да. Нещо за местните тук, занаяти. Да. След като, нали, вече българите закупуват земите и се заселват трайно, започват да се изграждат нови къщи, нали, в село Гранит населението някъде е било около 2500 човека. И съответно възникват много местни дюкяни. Всъщност това са малки работилници, които произвеждат обувки, мъжки облекла, женски облекла, съответно коларо-железарски работилници, за производство на плугове,
за точене на мотики, на плугове, на сърпове, нали, всички е този инвентар, който трябва да се приготвя за съответния сезон на работа в земеделието. Искаш да кажеш, всичко се е произвеждало тук? Да, на място в село Гранит. Да, точно така. Според теб колко горе-долу са били жителите? Жителите са били 2500 човека. Нали, това е едно доста голямо. Всека къща са имали поне 3 деца, 4-5, много деца. Много деца и зато и след време изграждат, първо правят училище под дъба и после се наложат да изграждат една районна прогимназия за селата Скобелево, Голобрадово и Тюркмен, за да може да събере всички деца да се поберат. Къде е била тази прогимназия? Това е сегашното училище. Но това е било само за прогимназиалните класове. Началното училище е било под дъба. Там е било първо училище, след това са се преместили там. Не, така. Искаш да кажеш, там било... С каква насоченост е било там? Какво са изучавали децата? Или обикновено гимназия? Да, прогимназия. Значи, за пети или по тогавашното първи, втори, трети клас са били в прогимназията. И те са учили на 2 смени. Това са отделенията, до 4 отделения учат в ПТБ и след това се местят в прогимназията. Да, точно. Да, защото нали, децата са били много и са учили на 2 смени. Това е причината. Просто имало много деца. Една паралелка, един набор, много деца. И така са учили децата на 2 смени. Кипял е живот тогава. Да. Кипял е живот и това дълго време така продължаваше. Значи в село Гранит то се е произвеждало всичко възможно. Това не е сегашното производство. Рапица, слънчоглед и жито. Евентуално лавандула някъде. Тогава имаше ягоди, сливи, круши. Имало е една местност, наречена Крушака. Останала още от турците. Във всяка нива е имало 4-5 круши, но не диви круши, а круши, най-различни сортове круши. Тоест, овощни дървета. Да не говорим по-късно, когато вече хората се кооперират в ТКЗС. ТКЗС-то отглеждаше 400 декара ягоди. 400 декара. Да, местността Сухбунар и казвахме. И когато събереха ягодите, всяка майка си водеше децата. То беше обикновено, ягодите ги беряха в неделен ден. Сега не знам дали знаеш, но е забранен детския труд. Ма то не е да се трудим. Ма ние не беряхме ягоди. Да се разберем. Значи, всяка баба е опекла коя дебели кори, коя микици, тутманици. Да, и ние там всъщност ядем те неща, приготвени от бабите с ягоди. Всъщност децата са... Да. Аз си спомням само, че сме яли ягоди. Не си спомням да сме брали ягоди. И така, всяка майка, но си спомням, това беше задължително, всяка майка да се заведе детето на ягоди. Друг, например, момент, много така приятен беше чукането на слънчогледови пичи. На Хармана бере се слънчогледа, тогава нямаше комбайни за слънчоглед, ръчно, прекарва с каруци и вечер, каквото и да са работили, нашите майки и бащи, вечер баби, дядовци, майки, бащи и деца отиват на Хармана да чукат слънчогледови пити. И кой колкото пити начука, празни, се ги прибира, с които зимно време изхранва овцете. И това беше нашата много голяма забава. Първо чукахме малко така пити, после, като
начукат такива големи слънчогледови пити празни, си правихме колички, игри, гоненици. Това се състоеше чукането на пити за деца. Децата винаги се намират. Да, децата, тогава това бяха игрите. С пити, да. С пити, с мамули. Например, да си правиш колипка от мамули, като урона царевицата, така си подреждаме мамулите, празните кочани от царевица, които ние им казваме мамули, и си правихме разни кочинки, колипки за прасета, нали, всяка къща имаше прасе, съответно, и ние през зимата с това се занимавахме. С това играехме, това не бяха игрите. Имаше малко кукли. И сега в интерес на истината обаче много четяхме книги. Да. Книгите ги четяхме. Не знам как не ограмотяваха нашите учители, обаче в края на първи клас, когато изучавахме буквара, ние можехме да четем. Не да сричаме. Ние можехме да четем гладко. Аз изпомням, след като вече ни казаха, вие сте грамотни и че можем да отидем в библиотеката, отидах в библиотеката, която беше в една стара селска къща. Там се намираше по централната улица, където са били дюкяните на село Гранит, и отивам да се избираме книга. Обаче библиотекарката ме пита коя книга искам да ми даде, или тя ми предложи да ме избере книга. Но аз казах, аз искам сама. И си избрах една книга. Мисля, майче беше Вълчи нощи. За някакви вълци беше нещо, едно малко тънко книжле, но си го прочетах книжлето. И така. Само да те питам нещо, на мен това ми е интересно винаги. Много различно ли изглеждаше тогава всичко наоколо, като къщи, дюкяни? Ти сега, както ми го разказа, едно, че има една улица с дюкяни. Сега има примерно два магазина в цялото село. Различно изглеждаше. И като вид на къщите има ли голяма така разлика визуално? Значи аз вече помня и тия по-новите къщи, които след Втората световна война, значи хората като се позамогват, след като преминават ония трудните следвоенни години, които са били, разбира се, доста оскъдни, и хората много често са се разполявали даже заради този недоимък на храни от туберкулоза. Това е била честа гостинка в много домове. Нали, хората се замогват и започват да се строят нови къщи, по-комфортни, по-широки, нали, с по-широки прозорци. Повечето къщи са на практика от този период. Да, всъщност сега много малка част е останала от старите къщи, ама много малка част. Всичко другото е построено след Втората световна война, да кажем, след 50-та година, да кажем. Да. Нали, оградите. Преди това оградите са били плитове, обрасли с обички, с разни други. По-късно вече започват да са... Тухлини. Да, тухлини или пък с парапети, нали, такива ажурни, най-различни огради. И така хората, нали... Това се изглеждало съвсем различно. Различно е изглеждало, разбира се, различно, много различно изглеждаше. После, сега селото е обрасло. Прилича ми се, едно сме в гората вписани, къщите. Но тогава във всяка къща имаше по 5-6 овце. Имаше деца, по 2-3 деца. Имаше баба, дядо, майка, баща и деца. Нали, това беше нормалното семейство. Да. Баба, дядо, майка, баща и 2 деца или 3 деца. Нали, и всички, нямаше тия дървета, нямаше тия в смисъл изоставени дървета. Улиците бяха подредени, изметени, изчистени, всеки беше, за да си премиташе двора пред къщата. Сега вече няма кой, то просто няма хора. Няма кой да мине по улицата, за да направи пътека. Това е положението.
Впрочем, забравихме едно много важно нещо. Всички улици на село Гранит, сега не мога да кажа точно от коя година, но доста отдавна, са засадени с черници. Ама много застъпено беше производството на копринени буби и пашкули. Държавата, не знам как е било, значи то е започнало много отдавна това производство на копринени. Да, имало изкупуване, но хората преди, даже в 30-те години, са тъчали от самите пашкули и от обвивката на пашкулите шантунг, казваха им шантунки нигащи, панталони от шантунг. И този шантунг са поли, за панталони, са го тъчали тук на становете. Придяли са тая коприна и се я тъчали, се произвеждали, после са правили копринен кинар. Искаш да кажеш, че те са си имали как да обработят пашкулите? Обработването на пашкулите не е много трудна история, защото пашкулите се поставят в един казан с вряща вода, с една метла се хващат копринените нишки, почваш да ги намотаваш. И така, но от самата обвивка на пашкулите се произвежда един по-груб плат, който се казваше шантунг. Този плат представляваше някакси на едни пумпалчета от самото неравно предени, от самия неравно влакно, и това беше шантунг и това беше известен плат. По-късно той фабрично се произвеждаше този плат, шантунг. Аз винаги съм си мислила, че тези буби са, за да някой всъщност има организирано събиране и държавата си ги изкупува по някакъв начин. По-късно държавата, по-късно държавата субсидираше това производство, субсидираше го в смисъл, че ти раздава готови, излюпени копринени буби, за които ти не плащаш. Това се състоеше субсидията на държавата. И от общината... Съвсем мънички. Да. И от общината раздаваха черници, посадъчен материал, за който ни плащаш също, да го посадиш на улицата. И затова по всички улици на село Гранит бяха посадени черници. И съответно тия черници бяха изрязани в края на юни месец. Всички черници бяха абсолютно изрязани. И това е една моя приятелка много... Ще кажеш, цялото село е гледало, всяко семейство е гледало. Не всяко семейство, но малко семейства ни гледаха. И така или иначе, тия, които гледаха, изрязваха абсолютно всички черници. Това към месец и половина. Значи това производство трае около месец. Около месец трае. И вече обираш пашкулите, носиш ги, изкупуват ги и така. Това беше един много добър доход за семейството, защото аз за себе си мога да кажа, че за една година само от бубите съм изкарвала примерно 1500 лева. Доста, да. Ако го приравним към сегашните цени и пари, значи изкупната цена беше някъде първо качество 12 лева. Ако абсолютно всичко. И варираше между, там средно, като се направи един отбив, към 11 лева, 10,80, 11,50. Зависи от качеството на пашкулите, какво качество се постигнал. Това беше един сериозен доход. Междувременно се занимавахме в средата, отглеждахме домати. Ранно производство. Ранни домати, които също отивахме да ги предаваме на пункта. Не на пазар. Именно това беше смисъла. Това беше една такава частна кооперация, личен сектор, както и казвахме. Всички сеехме един сорт домати и ги предаваме на пункта.
Ти нямаш грижата да ходиш на пазар, всяка сутрин отиваш толкова с килограм. Да, също по този начин. Отглеждахме корнишони. Да, и организирано изкупуване. Точно спазваш размерите, какъв размер трябва да бъдат брани. И това също бяха, дали хората си реализираха добри доходи. Добри доходи, това е. Ако не си мързелив... Значи са живели добре хората. Да, добре. В интерес на истината така беше. Да. В интерес на истината беше така. Който работеше, пък то май нямаше и кой такива, дето да не работят, всички работиха. Освен това ходеше на работа и някак си ги съчетаваш тия работи. Нали? Стига да има... Това е начин да създадеш препитание на хората. Начин да създадеш препитание. И зато и се строяха, нали, вече пък започнаха да правят ремонти. Към къщите строяха допълнителни помещения, такива кухни, с бани, с тоалетни. Започнаха, нали, нещата да се подобрява бита на населението. И така, отделно пък, дето вече започнаха да купуват, нали, появиха се телевизорите. Да. Всичко, което... Да. Радиоапаратите много отдавна се бяха появили. Го имали хората. Да. Всичко, което го имаше на пазара в града, нали? Да. И едно последно нещо, което искам да отбележа, че в село Гранит не сме, тъй като може би хората са били от различни села, някакси... Не, може би не е и това причината, но не е имало хора, които да ходят с такива носии. Стари носии, които си представяме, нали, такива национални носии. Всички са били модерни и всеки се е стремял да бъде така или иначе в крак с модата. Отрано се е появил село Гранит грамофон, правили се забава точно там под светилището на Свети Георги, там под Брещето, защото е тая улица, която сега е шосето за братя Даскалови, това им е било разходката. И надолу към Оризово, нали, по тая улица също. Това не минава ли после покрай Дъба до Дъба някъде? Да, от училището до... покрай Дъба, надолу към Оризово, нали, това е било младежката разходка и там по тая улица, нали, Дацукак, и съответно, нали, се е стигало до поляната там, дядото Иванова могила, Брещето, и първата танцова забава е била точно по това Брещче. Това е било първата младежка танцова забава с грамофон, съответно грамофона се е навивал с ръчка и така. Това е била забавата, значи участниците са били родените някъде 1927-30 година, нали, 21-та, 5-та, и тия, говорим за тези младежи, нали, които са били на първата танцова забава. Супер. Ами, много ти благодаря. Те са толкова много тези истории, че... То безкрайни истории. Безкрайно може да се говори. Да. За отминалото време.